Направо ме е срам. Чети, бе! Въпреки всички трудности ми беше много хубаво да бъда в този клас. Пожелавам на всички много късмет. Щастлива съм, че в този клас срещам човека, който съм любим и който много ме обича. И винаги ме разбира. Надявам се да трябва да ни живеем всичко. Страхотно е! Мария Биркова! Мария! Тихо! Да, 23 май 96. Давай. Да, 23 май да гледам, що съм била разбрала. Надявам се всеки от вас да го постигне своите мечти, цели и желания, да стане добър специалист, който естествено след като завърши желаната специалност. Нека всички да успеем в живота, да сме щастливи и здрави. Госпожица Янчева! Празно ли? Ама и аз нямам никакво. Ето, явно ще ти ясно. Тук! Оля! Айде сега, моля. Добре, не е толкова страшно са. Оля, да си нямаме неприятности. Добре, трябваше да ни го даваш. Той без това никой няма да разбере, защото трябва да казваш, че има първо. Айде, Оля! Чакай, че не мога да си разчита. Айде, виж, не го докато можеш. А тук чашата. Айде бе, Йончева, не се. Янчева! Айде, нали за това се събрахме сега. Искам да влезна в университета. Очевидно си успява, дай до тук добре. Ти като да не се отчиташ. Към Бойко Борисов. За да намеря нещо, което мога да бъде прочетено. Айде, И да прекарам също толкова безгрижни и щастливи години, като в училище. ти какво искаш да кажеш, че да си учил? И това са общи приказки. Искам всички, които през 95-96 бяха 11 клас, т.е. ги по 96, да постигнат всичките си мечти. Другото не е за четене. Цялото друго пише, аз видях. Саша, Не мога да прочета. Аз? предлагам Ама да си аз записвам. Дай, ще ти запишем, Саш. Няма проблем. Няма да ти кажа, бе. Ето. Да го видя. Стана ли? Предлагам да преминем към четене. Чакай само да го разчита. Да не е някоя формула. Не, бе. Ради, какво правиш? Точно кратко ясно, не се пише трактат. Ми няма ли да им го прочета? Политически. Искам, надявам се, ако може след 5 години Боби, там отзад има чаша винца да да виждаш. няма Какво да няма комунисти? Червено беше. прави, По-високо. живота ни да се поздрави и да съм прият където и да е, но по възможност архитектура. Където бе? Това ми хареса. Той ми казарма, какво ще умислим? Всички това искахме, никой не искаше нещо повече от живота. За това нямам спомен, че съм писал. Бени. Бенджи. Бени и Бени. Да не бяхте прожили там. Бения няма. И двете няма. Сашо, има нещо проче. Клас от все сърце на всички желая много любов, здраве и всичко най-хубаво. Скоро ще се видим целчко. Добре, до скоро. Скоро 16. 16. Това е цяло есей. Давай име, защото... Добре, не правиш, че четвърш, това е, че
Иначе ще цензурираш. Може би това, което сега ще напиша, след 5 години ще ми се струват глупости или просто мечта. Но аз вярвам в доброто в хората. Вярвам в бъдещето. Звучи плоско, но е така. Искам всички хора... Много манекенка. Поне за миска. Искам всички хора по света да бъдат щастливи. Щастливи с това, което вярват и с това, което имат. Искам да направя нещо за земята. За човека. Искам всички деца по света да изживеят това, което аз изживях, да имат това, което аз имах и все още имам. Благодаря на всички, които познавам, на всички, които уважавам, на всички, които обичам. П.С. Много поздрави на Ради. Това е моето. Написано в 11 месеца. На 23 май. На 23 май. Пратил поздрави на Иво. Сега, когато сигурно вече е 2001 година, искам да кажа, че това звучи ужасно. А още повече, че и аз ще съм на 23, когато сега съм на 18. Дано да забравя това, че се разделихме, защото сега ми е тъжно. 2000-та година ми се струва невъзможна. Мисля, че вече ще дошъл края на света. Ако все още не е, няколко пъти дойде. Искам още поне веднъж да съм била в Мексико. Това беше добро. Супер. Сестра ми да види Виктор, да работи в галерия, да съм завършила в Ню Йорк. История на изкуствата. Не, история на изкуствата вече да не е мечта. Да отида при Дейвид. Ако все още сте живи, обичам ви. Обичам ви още сигурно за това. Мама и татко да бъдат здрави. Искам да видя Ниагарския водопад, да отида в Перу и мъжът ми да е чернокоса. Да, бяла сяка. А мъжът завърши? И мъжът ми е чернокоса. Така. Ама не е Най-важното, че сме живи. За малко да дойде обаче. Още никой не отидира от нашите. Ох, Мале, добре. Я да видим сега за зеленчуците и Да го прочете, че ме безпра. Поздрави на Милен. Бърклета, минаха 5 години, както завършихме училище. Надявам се, че всеки от вас е постигнал това, към което се е стремял. Чудно ми е дали Петър, който може би беше най-амбициозният човек в курса, е станал доктор и може би професор. И дали Оля и той са още заедно, а може би имат и деца. А колкото до сега, все още не ми е ясно какво искам да направя в бъдеще. Когато се срещнем в класа, може да не съм между вас. Това не значи, че няма да съм жива. Може да бъда на някъде далече на остров и да чувствам дъха на морския вятър. Ако не се видим, желавам на вас всичко най-хубаво и всички тривиални там пожелания. Бъдете добри, това е единственото ценно нещо, което ни остава и трябва да го запазим ние българи. написал много глупости. Имаш полупророчества. Оля Тодорова, не? Тези са, които няма пред ни. Те не са ли ни упълномощили някой от тях? Анонимно. Сигурна ли? Може да го прочета? Искам света да е станал по-добър през тези 5 години. Да няма толкова гладни и болни. Човека да е станал по-разумен. Да са свършили веднъж за винаги всички войни. Хората да са доволни и щастливи. Само 5 години дава човека за това. За себе си искам да съм здрав
По-добра физическа форма, отколкото съм сега. Без да съм ходил в казарма. Да съм станал по-умен. И съм открил смисъла на живота. Кой може да казва това нещо? Само Левски. Левски, да. Само Левски ме накрая. Така ще го разпознава, не? Само Левски веднага... Ще го разпознава. Майка, кой е бил майка? Мишо, Кой е точно кратко ясно. Не е толкова кратко. Има и от другата страна. Миша? Къде ще го пуши, първо се подготвя? Колко подготвя? Сега, че е простичко. Няма никакви клишета вътре. Дай да видим. На тази възраст мога само да си пожелая, само да успея, глупости, малко е специалността, която искам да кандидатствам, както и да е, така да успея да подредя живота си, да успея да създам едно страхотно семейство и разбира се да живея щастливо живота си. Браво! Браво! Аз съм обаче. Отчел си се. Чакай, ще сложим пак, бе. Приема се отчета. Много ми е тъжно, че се разделяме. Надявам се, че сега всеки един от нас е успял в живота и открил голямата любов. Кратко и ясно. Къде избираме ли някакво? Да, с теб. Сега това е анонимно, така че се слушам. Искам, като се видим след 5 години, всички да сме живи и здрави, на всички да са ни се сбъднали желанията и мечтите. Дано да се познаем, защото времето променя до неузнаваемост. Искам да си останем пак приятели до толкова, доколкото сме били. Някои могат да доведат децата си и любовниците си. Лично аз ще дойда с червена роза, за да се познаем. Чао! Някой с червена роза. Може би не си спомня. Може би. Няма. С червена Петя. Искам да ме приемат в университета, да имам готина работа, когато и да бъда много щастлива. Твоето беше по-кратко. Не знак. Някакви са писали едни трактати, едни големи работи. А и той иска да се подготви предварително. Без редакция нова. Давай, да. Обаче сме писали с един формат. Убеден съм това. Нямам болни амбиции, тъй като разбрах, че човешката съдба зависи от много субективни фактори. Надявам се единствено да запазя човешкото в себе си, любовта си към живота, хората, с които преживях тези 5 прекрасни години и разбира се, любовта си към времето. Ти не си спомня мастера. Да носят 5 години отново да се съберем абсолютно всички заедно. Живи и здрави. А отзад? Не. Това е нещо на битва. Няма нищо. Неприлично. Мислиш ли? Проверка. Боби да вярвам. Да, най-грозния почет. Сигурно не е Петър, защото прилича Не, на мен няма. Едно имаше дето звучеше много до майка. С червената роза ли? 5 години са много време и малко. Надявам се мечтите да са сбъднали, поне моите. Пожелавам ви късмет, хора. Запазете спомените си за този клас, защото само той ще ви остане. Това е Петър със сигурност. Това е, бъдете щастливи и след още 5 години, и след 10 и до края. А Петър ще не дойде. Защото е на такова, бе. Дежурство има. Доктор, станал е доктор.
Поне професор. Ти светла и те ти липсвате. Може да сте били на Каталист. Трудно, защото не забравя. Четвърта разлика.